Здравей, колаги. Здрасти, Каро. О, двете гадженца, нали? Каро, Не, нали ти? не Ти беше заедно. неговата приятелка, нали? Не, Рая, не аз. Рая ли беше? Ми ти малко приличаш на нея. Еми да, приличаме си. Нали малко има нещо? Да. Пудел, какво искаш ти пак, бе? Пак ли искаш да правиш пари на Баннаха моя? ми акаунта, ей! А? Я кажи на всички твои хора да ме последват, защото ми баннаха акаунта. Затова пристигаш ти. И накара Каро да те вкара. Ти гладник такъв. не, аз си правя как не? 100% си накарал Карла да те вкара. Тя ми даде заявка. Не, тя каза, искаш ли да вкараме колаген? Аз казах, добре. Ти ли бе, ти умираш за мене да те гавря. Ти ти много се дървиш като почна да те гавря. Ма много си устарял, много си Ти устарял. обичаш да те командват, обичаш. Много си устарял. Виж тук под очите вече как имаш бръчки. Къде бе? Мале, виж, мале, колко ти го търкаш, няма да мине. Това са едни някакви нормални, финни неща. Ама ти повече грим няма си, бе. И повече грим се Твоята от кава. конфигурация е помашка, главата ти е като на помак. Да, какво помага? И аз си виж, че нямаш гуша, нямаш нищо, всичко ти е слято, гледай. И аз се обърни, нямаш изобщо джеолайн, гледай. Нямаш, всичко ти се слива тук, бе, човек. Като малко пиги си, като мини прасенци, ти е главата. Да. Ама много ти се нагримира повече от жената, бе, човек. Нямам нищо, бе, ти нормален ли си? Ама ти носът ти е направо кафяв. Не си оцелил цвета днес. Аз съм Бамби, сърничката Бамби. Бамби. Докладваме профила на Данката. Я му гранете и този новия профил, много лесно ще падне. Не. Щом се заяжда с мене, му махнете му профила. Знаеш колко лесно пада този новия профил? Косата му не се вижда, то... Каро, ти защо му обръщаш внимание на това? Моля? Ти заслужаваш нещо по-добро, защо му обръщаш внимание? Ние само го пускаме, аз нямам интерес към него. Нямаш интерес към него, нали? Не. Оля, и тя и гласа е като на мърмял. Да не си ти с този вирус? Където Да, беше? и аз съм с вируса. И Ивето и тя го има този вирус, нямаше глас. И аз май също да почвам да го хващам, защото и мен гърлото почва нещо да ми Сухо ли ти беше гърлото в началото? Много сухо, точно това е, че ми е сухо и трябва да се изкашлям и то не спирам да кашлям. Много зле. Official 680 Team. Пичове, тапка на всички, можем ли да го биеме? Той много се дразни, много. При Галка се буда, ма не съм се бол. Там е работа, че утре вече мисля да почна да се буда. Нямам нищо в лицето, ма сега вече ще се опъна. До сега само лазери. 2 години лазери само при Галя. Сега вече ще се набуда. Нищо не съм се бол. Сега ще се набуда както трябва вече аз. Ма ти цели си на бол, бе. Пак бе, нямам нищо в лицето ти. Утре сега си прави CO2 лазер. Този лазер разгражда всичко по лицето, което имаш. Всичко разгражда. Ботокс, филари, всичко. Аз си правя CO2. Прави си ти. Да, но това са такива... Колаген от всички е най-натурален. Нали, Карла? И без филтри. Без филтри. Отдавна това го знам. Той примерно като се приближи, то му изчезва и му се вижда бръчките и мустак. Какви бръчки, че имам 2 линейки под окото? Това ли викаш бръчки? И отгоре и отдолу и как... Пожелавам ти на моите години да изглеждаш по този начин, ма ти и сега не изглеждаш така. И виж как не може, как хубаво не си размазал фондютенчето. Много добре е направено, да ти кажа. Много добре е направено. си гримиран, па и си с филтър. Представаш ли си? Виж, целия си мазен, лъскаш целия на челото, на бузите, като прасе си, като мазно прасе. Хидратиран си чак е мокра. Има ли там климатик? Ти се задушаваш тая малка стая там, където майка ти те е сложила. И аз си покажи детската стая, покажи я. Покажи къде си Покажи къде си ситуиран, къде си намърдан. Не може да бръкни стола, Назари удря се в стената. Майко! Направо от стола трябва на леглото да се прехвърли и тогава към вратата, иначе не може да мини. Оле, и още един кот вкарал вътре, гледай какво става. Майко мила. Вие се издушите там, бе, тия двама коца в това малко разстояние, няма прозорци, няма климатик, няма нищо. Имаш ли климатик, бе? Нямам климатик. Майко, те ще се удушат там тия двата коча. Те имат още един приятел при тях. 3 са. 3 са навряни вътре? Малеле. И майката стои и ги търпи. Абе, Хълга, я покажи твоята стая.
Мале. Покажи дивана, дето спиш. Покажи дивана. Ти не можеш да ме дирижираш, аз решавам и команда. Ти не можеш да ми казваш нищо. Помниш как си написа тук данката? Ти помниш ли си как си написа издумкан от колагин? Спомняш ли с Учена? Беше като гръбкиня и така. С Учена спомняш ли как беше ти така? Ти помниш как са богащите? Я някой да пусне в Телеграм групата снимката му по Сучена. Я пуснете снимката по Сучена. Да го покажа. А ти помниш ли как се свали гащите и си показа и беше мръсничко? Да, само че твоите бяха така, не моите. Я му слагате профила да му спреме интернета. Я спрете на детето интернета. А баба ти изпадя на диван. Я спрете на детето интернета. Не може да ми спреш интернета. Не мога. Пратихте ли снимката? Пратихте ли снимката в Телеграм групата по Сучен, дето го облякох? На майка си Сучена. Чакайте да видя къде е снимката. Сани Алит, благодаря ти. Пичове, тапка на всички можем ли да го биеме? Давайте. Това цъкаме. Това му заби вече, заби му. Гледай се. Сани, благодаря ти, Сани. Това ще покажа снимката. Това цъкаме. И аз сега като покажа снимката, направо го репортнете. Калата къка, благодаря ти. Бицепс. Хора, ние сме на 39 точки. Можем ли малко... 152 точки сме. Тапкаме Дани. Ламбев. Тапкаме всички газ. 134 човек. Готов съм. За кое ми так? Цъкаме 92 човека. Кажи, че на тия RGB, ако си извади кабелите от газа, ще му спре. Сега като покаже снимката, мога да репортнете. Ако те набарам, ще замине това фитнес стил, не си го пропилял времето. Брат, Госи, много съм ги чул такива, брат, обаче на живо, нула, брат. За голота го репортнете, да. Зака, благодаря, че ме последва. Хора, 20 точки за спи. 20 точки тапка на всички газ. Откъде си от София? Браво, хванахме го. Сани, благодаря ти. Откъде си от София? Някой да ми прати снимката, някой ме беше пратил 20 точки. Можем ли да си хванем спида ние? Той проси за 20 точки. Петри Ангел, благодаря, че ме последва. За кукла го гласеше тогава, да. Да, правихме го на кукла с на майка му белето. Накара го да се дигизира с белето на майка си. Ники, обясняваше, че майка му не го е пуснала на море. Дигате го. Всички точки са по две. Как да го пусне? Нямат пари за море. Земеделеца няма пари за море. Как да отиде на море? Няма пари. Няма да ходиш на море. Няма да ходя на море. Ще си стоиш там, ще се вмирисвате трите коча. Ще пардите там и ще се вмирисвате тримата. Това е. Всичко е дабъл, най-малко точки. Всичко е дабъл. Сани направо ги уби. Взимам Карл и отиваме на Съни Бич с Карла. Да. Тебе баба ти, аз плащам всичко. Взимам Карла и отиваме на Съни Бич, аз плащам всичко, поем всичко. 0404, благодаря. Аз съм съгласна, Колагин. Аз съм ти казала, че с теб навсякъде хода. И в Италия ще те взимам. Така, видя ли, Данка? А ти стой при майка си, пардялник такъв. Валентина, тебе баба ти няма те пусне да отидеш в Италия. Стой там при майка си и се рови в нейните дамски чанти по цял ден. По цял ден рови в чантите и по сутените. Друго няма, ти друго няма какво кажеш. Мамино синче пише тук. Бил земеделец, хора. Земеделец бил. Земеделец? Къде е това земеделец? Ти не идваш от тая мерисана детска, бе, човек. От тая мерисана детска не излизаш. Трима коча в това тясно там разстояние са се събрали. Трима коча, нямат прозорец, нямат климатик, нямат нищо. Нямам нищо, брат. Ти имаш всичко, баба ти е осигурила цял живот всичко е. Така е. С пенсията. Така е, ама живееш си в апартамента. Защо крадеш от портфела на баба ти за пенсията, а? На пауза ли? Какво ти се е случило? Какво?
Защо това чучело е в пак социалните мрежи? Аз това ще Моята глава не ми нищо хубаве, всеки изминал ден става все по-хубав. Трябва повече грим, отколкото Карла. Ами те хората видяха колко им, нали? Пред тях си го направих. Те видяха. Баба му толкова грим не е виждала баба му. Пичове, дайте го биеме. Обаче най-интересното е, че ние имаме грим, пък ти изглеждаш повече на жена от нас. По-нежна муцунка. Това е най-странно. Защото ти се опитваш да Едно постигнеш сервил да сложиш и ставаш като девачка. Защото ти се опитваш да постигнеш моето натуралното, а ти тук стоиш в слаш. Най-интересното е, че ние видяхме, че на тебе най-ти ходи да си жена. На тебе най-ти ходи да си И педерас. никога няма като тебе да си сложа сутиени, така да се излагам за точки. Никога. Дали? Никога, да. Отиде и навлече на майка си белето. Бати, тежката гавра ти причиних. Навсякъде ти има, навсякъде ти има посутиен. Навсякъде ти има посутиен, навсякъде. На тебе ти има без гащи. Моля, не остарявай, пишат хора. Ангелов, много благодаря. Барби Крисияница! Стани, Спит ли ау. беше това? Всички последващи. Яница ви изгърмя. Много ти благодаря. Яни, благодаря ти. Мърмяу. Получихте всички по 2 подаръка. Всички получихте ръкавици и светкавица. Криси, благодаря и на теб. Мърмяу, Яница, 3 кукли. Еваля. Да поканим Александра. Ти си правил... В смисъл, тя също е била с нас на битки. Коя беше Александра? Сега ще... Брекетите ли? Да. Това, не, на този томката гаджето. Не, това е Ирен. Не. Добре, покания, хайде. Има повече хилорон в устните, отколкото... Гледай. Ма само да махнем битка. То пък само ме гледа, само това ме гледа. Абе, халка такава. Само устните ми гледа. Гледайте, кой мъж ще ми гледа на мен устните? Ма защото Трябва да махнем устните ми битката, гледа. че да я покана. Приемете реквеста. Ето я, Бошка, благодаря. Ангел. Ето я. Здрасти, Алекс. Здравейте. Данка, ти що си от друг профил? баннаха ме. Ами банна го моето куче Данката, моя пудъл го банна. Как ще се отборите? Както кажете. Измислете ги. Нека моя пудъл да прецени. Абе, виж колко си приличаш, бе. Колко си приличаш. Нищо общо. Мале, Я ми намерите тази снимка, където е посетен. Кой ме беше? Валма, ти си natural. Natural съм, разбира се. Айде така, ни пускам както сме си, може да се сменяме след това. Пълен клон. Вие карате ли се нещо? Какво става? Глупости. Това е лапе. Как ще се занимавам аз с това лапе? Това е живо лапе. Значи, Айде, хора. ти сигурно имаш повече гримо дори от клон, разбираш ли? Карла Роберта, хело. Абе няма много грим, бе. Не. Я го виж колко си прилича. Той. Италия е супер. Сега в Италия ще ходим. Хора, айде тапкаме всички на екрана. Тук играем с Данката, после ще играем и с Карлита. Карла, какво става? Аз ти писах за утре. Еби, след лайфа ще видя. Да, аз не видях, че си на лайф. Гердана ми от Испания. Ето го, вижте го тук, като го обляках с на майка му сутиена. Вижте го. Вижте го путката. Вижте каква путка, обляка го с на майка му сутиена, ходи да роби, да души на майка си белет. Ей, пудел, и аз се виж какъв си. Искам да се видиш какъв си. Репорт е сега. С очна линия, с червило и вижте го с на майка му сутиена, майка му какви малки цицки има. Вижте майка му с какви малки цицки е. Чашката е А или Б. Чашката е Б на майка му. А или Б чашка. Вижте майка му с какви цицорки е малки. Спортни. Каро, между другото, и аз съм болна. Взе да пуска музика, да заглушава, гледайте го. Взе да пуска музика. Ма ти си клон, развежи ти си Жар, Ами не знам колко клона, ма виж как се дигизирам. Да, аз нали казах, че ако не се Това никога не би го направил за точки. Али, изи. Никога. Моето пате. Никога не мога да го направя това за точки, да се излагам по този начин, да обличам на майка ми белето. Това не мога да го направя никога за пари. Това никога не мога да си го причиня. Ти си просто дъното Осем подъл. рози, айде. 8 розени трябва. 8. Пак ще те дъня, казвам ти, пак ще те дъня. Еми, това е. Валентино Роси, благодаря ти за розичката. Хора, 7 рози. Я благодаря. Айде, вече се прибрах, иската му се прибрах. Барби Излизаме, че Кристи, казвам ти. Бесо, Хора, 7 рози нямаме ли? Благодаря. Жар, разбирам те много добре, ама
Вижте го как е дигизиран, вижте го. Не го направих аз. Какво ми пускаш тази шатра, бе, глупак? Какво ми пускаш тази шатра? Аз почвам да скал. Виж аз как те пускам. Виж какви твои кадри имам. Кога почваш? Ти верно, че почваш Шатрата от ми по-рано. пуска той. Аз от 16 септември почвам университет. Шатра ми пуска. Много, много забавно, много обидно. Не знам ния. Ти си клоун. Вижте го какъв е Кириската назобен. в центъра. Вижте го какъв е злобен. Ще ми скоча още малко. Ядосания пинчер. Вижте го нагримиран ядосан пинчер. Вижте го. Изи ми, айде нещо на 30, 31 в кой университет си в университет. Момичета, я се звънете и се разберете кога ще излизате тук на битка ли? Я се виж, червил, ало! Звънете си после и се разберете кога ще излизате. Ало! Тук правиме забава шоу на хората. Вие сега се те отговаряте вас кога ще нека ти ви излизате. слушат. Аз се, бе, не се Азис. оговарям да излизам, тя да Ало, Азис. си говори. Знам бе, Карла, знам бе, Карлита. Ма я не говори, Дава я не малко говори насоки така. на Алекс просто. Я не говори на Карлита. Карлита иска да ходи на море с мен, не с тебе, пудел. Ходи Ти тя. стой при мама Момче и в брак. слагай на сутиените на майка си и това е по цял ден у вас. Абе, халка такава. Ами да, ама само че Галена като ме видя и после направи в клипа един с розова коса, само да ти кажа от мен. Да. Ти какъв си пулю. Мама Ураган в клипа го направи същия като мен. А колко Бяхме си с грозен? розова коса А виж, и ти си много направих грозен. един модел по този начин. Като клон. Вдъхновявам хората. Хора, айде тапкаме всички на екрана. Можем ли Видял да някой клон с такава прическа. Вдъхновявам ги. Галена видя от мен и направи този модела. От X-Ground го направи с розова коса за мама Ураган. Да. Добре, изи. Абе, я се виж тук какво правиш. Виж Ма се, моля бе, ти се, какви са тия фотошопи пак. Това са фотошоп. Мале. Фотошоп и вика. Той си хванал така и си разтваря буските. Не. Мале. Как така не съм си ги дърпал. Той има твои снимки на галерията си. Виж се, Е, да Азис, го знам, Азис. той е много мои снимки нещо е свалил. И все такива оплезени. Ма не бе, пращат ми. Они Хората ми пращат да видя. Маркетинг. Не знам дали ми пращат, ама имат ли като моите банкови сметки, ги питайте, де ти пращат тези скъсляци. Е, там ще стоите затворени трите коча. Благодаря ти много. Трима коча ще стоите затворени у вас и това е. Обсебене от О, теб. не, хора, пуснаха ръкавица. Имаме ръкавица. Можем ли да обърнем, да помогнем на колаген? Ето, Карла иска да ми помогне. Виждате ли колко е добричка? Хора, Браво, там на курвите, всички пазим благодаря си ти. края. Я го изгърмете ги. Малко на Карла, малко и на мен изгърмете ги. Тони, благодаря ти, Тони. Карла подкрепиха стабилно. Браво, Тони, Карлита. Благодаря. Ето и Карлита е силничка. Колагенчо. Не. Браво. Тони, Уникален съм. Валентина Рузи, много ти благодаря, ма не успяхме. последвайте Тони. Нищо, благодаря на всички Ачолако, То се побърка. благодаря. Благодаря на Еляни, на всички тапкащи хора. Кажи на твоите педерастчета там с причещици, че ще ги облека и така като тебе. Тук по гащички, да показваме ли тук по гащички как... Не, има пълнеж в гащите, да ти кажа. Покажи. Абе, как се събличаш по гащички в дискотеката? Как си? Това е Хора, дискотека, айде тапкаме бе. всички на екрана. Това е дискотека, дискотека, това е Девчени, хотел, по две. това е Абу Даби, каква е дискотека? Каква това е спирала, Пет Лъв Пет, Екстрим това е Есенс? Абу Даби. Каква е Това е дискотека, такова, бе. Търговия? Виж се как си забличаш гащичките си. Леле, то какъв фен ме, какви неща си брал, мой, гледай. Тони, Айде, благодаря ти. Чак газа ми да гледа газа ми по цял ден. Гледайте го. Тони, О, гъд, набръдив ни е Виж се, дабъл. Мишморок, виж се. Леле, то какъв то обсебен. Аз тук едвам намерих къде Виж си се ми каква си праща. халка, виж се, халка с чантичката. Ми нещо светлина май аре, беше. да ласта, Не ще съм бъде, сигурна дайте как го се пием, бе. казва. Я не се надъхвай малък пудел. Да се Такова всички. Валентина Рози, благодаря Как си ти. играем, дайте заедно. Браво, хора! Тони! Хора, всички да последваме Валентина Рози, гледайте какво става. Тони, благодаря, май не го хвана по две. Манди, благодаря ти. Виж го какъв е, майко, Благодаря. виж колко е грозен, бе. Манди, кой е на първо място? Тони. Тони е на Карла Гифтър. Добре, не, няма значение, заедно се борим. Благодаря ви, патенца. Ники, да. Манди. Браво, Тони. Мандолиша, дигна левел. Иначе, дето вика има перфектна кожа. Я виж тук какво имаш. Не е скандал. Нищо не говоря аз за себе си. Те хората казват, че ми е перфектна кожата. Аз нищо не твърдя. Хора, 3 розички и изпинани С грим. ще бъде по 2.
Благодаря, благодаря ви. Нямаш климатик, кажи на майка Айде, да ти хора, инсталира две. климатик. Нямаме ръкавици. Кажи на мама да ти сложи климатик, Браво, целият си хвана го потен дамката. човек. От косата ти капе пот. Нямаме ръкавици, хора, преди Потен нас си поне целият, не моля знам да беданката сега. дали има. Всичко няма по 2-60 секунди. Хайде, тапкам. Целият си потен и мръсен. Бе, къв си запотен, косата ти пада шарлан. Моля ти се, Олио пада от косата. Мокър ефект. Бе, къв мокър ефект, целият си потен, нямаш климатик на стаята. Иди на майка ти да ти инсталира климатик. Играем отборно при мен и при кола. Всичко е по 2 патенца, благодаря ти. Александра. Манди, мърмял. Не може да стигнеш това ниво, не можеш. Благодаря ти, радвам се да те видя отново, Бохемия. Отборно. Криси Георгиева, благодаря ти, Крис. Добре, как може да си толкова грозен? Оли е твоя пудел. Да, това е Миле, моят пудел. благодаря, хора. Всичко ни е по 2-20 Това е моят секунди. пудел, да. Личният ми пудел. Мърмял. Иве, благодаря ти. Карате към мен. Леле, то колко снимки, то се обсеби нещо се обсеби. Аз се виж тук как си гледаш гащичките отдолу, нали да не И показвам нищо не показва. Гледайте, нищо не показва в крайна сметка. Няма да покажат газа ти. Оу, Лелан Старче, браво. Вие какво да правят? Подиграват ли се хора да ти се подиграват? Като картоф с главата. Благодаря. Браво на Тони, хора, всички ме Оле, малките Леле, хора ме пак ни къртат. обърнаха. Той Тони от другата страна. Вижте какво става те манишките, Слаги какво ги ги правят. убиваме. Мале. Данка, имаш ли ръкавици? Има ли ръкавици? Я някой да провери. Има картоф. Един голям Класния картоф има той. картоф. На раменете. Какво правиш днес към Тихо, защото казвам ти, че Ми уникален съм, какво ме показваш? ти Уникален. си по гащички с Ама е малки. така, не може да ме Тогава- видиш по сутен, нямам такива снимки по сутен Тогава като едно тебе. сърце предадете си за погащички. Тони. Майка ти знае ли, че носиш белото? Знае ли майка Ти ти? облечен, ти си Нямам облечен глас. като педерас. Майка ти знае ли, че носиш Я си белото? погледни, Питам. аз си погледни, ти приличаш на жена. Знае ли, че ходи да й душиш белото и че го носиш белото и на майка ти? Знае ли тя това? Ти виждал ли Ти си имаш колко си фетиш. грозен? Ти имаш фетиш към женско бело, знае ли майка ти? Ти виждал ли си колко си грозен? Искам другия път ще те облека с чорапки. С жартия ще ти сложа. Ще те облека с чорапи другия Ай, път, тапа, казвам. Погледни се, каква си. С черна дантела ще те облека другия път, честно ти казвам. О, не мога, Миле, благодаря ти. Май не си спомняш как сваляше гащичките на Балмейн, един чиф дет си купил от пазара. А? Свали гащичките, а, Колагин? То самичък си вярва, се надъхва, гледайте. Ама аз имам клипче как си сваляш гащичките. Ма не се съмнявам, че ти имаш, ти си ми сталкър, ти си обсебен от мен. Не се съмнявам. Айде че някой да седиш ръкавица на 300-та. Хора, Пичо, не я го репорта. Айде стигам, 2000 точки, имаш и ръкавица, искаш още. Еми, Я разбира се, ръкавица. вие сте 5. 30 секунда ръкавица, ако имаме. Ао, да, ние побеждаваме, между другото, благодарение Еми, аз за това. Карла. Благодаря. Са Карла, взима ми е воля на Сент-Тропе, пък ти ще го духаш с тия гладници там в стаята. Да. Миле, Взимам Карла и е воля на благодаря ти. Сент-Тропе, ти ще го духаш с тия двамата гладници там, двата коча. Така ли ще ходите на Сентропе? Ма това са фотошопирани неща, ти си много зле. Какво да шипирани, бе? Какво то? Ме това как е възможно да стане така, че добре ли си? Ми е така. Ти си наистина много от... Мале. Можем ли в края? Но не мога така като тебе за пари да нося на майка си белето. Не Ма мога. аз не Мале, мога това за пари, благодаря. да се разтварям устата си пъхам. Както и да ме покажеш, такова излагане Хора, няма. Тони пак Те- не би. Много Този благодаря потен ли или Валентино просто Роси, мазен? Двете. на Браво на Милев и на всички всички хора на цъкащи Колагин. хора. Важно е, че победихме. Мазен и Чакайте ни потен. скоро с Колагин на Съни Дай малко Бич точки, бе. Сент-Тропе. Ето Съни Бич, Сент-Тропе. Малката иска с мен, а данката никой не го иска. Само кочове. Коч кампани. Коч кампани от тях. Вмерисват се там, няма прозорец в детската стая, няма климатик, няма нищо. Представете си трима коча там, като пръднат и такива подмазнени и омазнени, как са изпотени. Виж го как е изпотен. Няма климатик от тях. Кажи на мама да ти инсталира климатик там в тази геймърска стая. И освен един диван в тази твоята стая и ти... Кажи мама да ти инсталира климатик, ти каза. И освен този Мале, диван хора, и тия какво става? GP лампи, Цъкаме на си екрана. пърнал газа, Теребна баба още ти малко плаща данката. тока. Баба ти плаща тока. Ти се плезиш на камерката. Абе, я изчезва, бе, помак. Абе, Помашкия Бекъм. Я изчезва от тука. Абе, ти виждал ли си се каква си? А нямаш, тук на тази снимка нямаш Нали пари. ти видяхме на улицата на интервюто към от топа съм ама я. топа. Топ. Я си виж телефона. Защо си Samsung? Ти толкова ли си- Мъското Парис Хилтънче. Топ. И тук си погащички с женска блуза на баба ти блузката, разбираш? Да, Рубе.
Роберто Кавали, тогава това беше актуално. Роберто Кавали музиката. Тя е за преди 20 години Роберто Кавали. Чувал ли си ти? Знаеш кога? Роберто Кавали, бе, я се виж. Ти си като... Гучи чантата е Гучи. Целият съм супер скъп. Гучи чанта, бе, Не мога да докосвате, не на майка ти. Майка ти Не знам какво става тук. Хора, 8 розички при мен и при Карл. Айде сега си играем двете. Какъв е този биф? Не знам. Какъв пив, бе? Това е биче. Да, така е. Хора, 7 рози. Милев, благодаря. Айде 6. Я се виж като анимационен. Айде, кой също пуска сега? Дай нещо ново. Ма няма, какво? Тук ще ме банат, аз го покажа голите ти снимки. Нямам. Хора, за 15 секунди 6 рози. Ей така, нямам като тебе по сутиен. С на майка ти малката чашка. Виж. 3 рози още, 3 рози. На майка ти малките чашки. Чашка, Аз не знам, поне като те излюби тебе, ни или пораснаха циците, братче. Поне като забременя с тебе, ни или пораснаха малко циците. Това е тая чашка, И цял живот от на баба ти бати капачките. Благодаря за розите. Очаквах майка ти да има по-големи цомби. Много Я очакваш. кажи сега кой ви издържа на майка ти любовника, кажи кой ви гледа вас. Със сигурност. Кажи на кой са тия ключове, де ги показваш постоянно от колата, кажи на кой. Да, Карла, кажи днеска. Кажи на кой е колата, на любовника на майка ти. Що ни кажеш? Баща ти и майка ти са разведени, майка ти е файтонджийка. Майка ти обикаля от кур на кур, от чеп на Карла, чеп. днеска майка ми се обади, какво ми каза, как ти е колата? Нали? Как ти е колата, носиш и дамските чанти и тук и сутените. Не те ли е срам? С майка ти сте две шантоньерки общи. Виж какво става тук. Двете се плъзгате по плъзгача, се пускате. Със сигурност. Може ли на майка ти сутена да носиш, бе? А може ли ти на баба ти буските и гащите? Къде ме виждаш на баба ми, бе? Това е смехория, бе. Майка ти знае ли ти как се появяваш в TikTok за точки, че носиш белето? Как се пледиш тук, защото загуби на бе? Искаш да кажа на майка ти, че носиш белето за точки, а? Искаш ли аз да кажа на баба ти, хората точки? Как бъркаш да взимаш? Какъв е ядосан тук? Много е ядосан тук той. Ядосан на шантоньерка. Тук се мисли за Азис, тук вече е Азис. Но това е преди 25 години, това е манга стайл. Какво да ти обяснявам? Манга стайл, ти си като рицар педерас, бе. Аз съм като откачуя. Всички да екрана, какво става тук? И май не си се виждал. Не знам, но ми казаха тогава Джон Галяно, не ми казваха Азис. Джон Галяно, аз се виж като анимационен герой. Казах да се приличам на Джон Галяно, не на Азис. Да, и тук Галена ме видя и снима после модела в клипа с розова коса го бойди. Милев, благодаря. Да се подиграва, Вдъхновявам артистите. Искаш си на нивото на Азис, ма никога няма да бъдеш. Оле, майко. Не съм го добавил. А тук с това перче... Неща, Азис тогава даже още не беше ги чул. И с тая буска и с той сега не може да има достъп до тях, Азис. До моите туалети Азис не може и сега да има достъп. Какви туалети ти стоиш по гащи с блузка, бе, ало? Какви туалети? Нито може да ги купи, нито знае откъде да ги намери. А ти стоиш по гащи, Да, сигурно. Чисто гол. Ето е племеничката на Азис, между другото тук Манди. Това е племеничката на Азис, първо място гифтър. А на тази снимка да не показваме газета. Така че имам подкрепата на всички артисти и на тяхните роднини. Да не показваме на тази снимка. Тези, за които говориш, ето тяхната рода е тук в момента. Тук ако скромно малко мен обаче, не теб. С на баба ти твато. С на баба ти калцуните си. Ма каква баба, бе, ти баба ми видял ли се изобщо? Тя се живее жената на съвсем друг адрес. 10 секунди, хора, айде снайп. Кога си видял, че баба ми? В Хасково, двамка като... На твоята майка виждаме, че имате един общ гардероб, твоите маратонки с токчетата на майка ти в един гардероб. Айде ти да покажеш, отвори този щупен пак от педиче гардероб. Покажи само за тия чанти и маратонки. Вие делите с майка ти един общ гардероб, едно крило. Двоен гардероб го делите двамата. Милев, много ти благодаря. Само за обувки за такова, бе. За какви обувки двамата с майка ти си държите на едно място? Много благодаря на Милев и на всички цъкащи хора, ама не знам какво става вече тук. Айде, патница, остави, не мога с това дете, наистина. Аз не мога с... Това е ненормално. Това е кросдресър. Това е кросдресър. Вижте го как се облича. Тайно се облича с одежите на майка му. Кросдресър. Ти си погащи в дискотеката, бе. Оставям ви. Чао, Карлита. Чао, Алекс. Танцорка. Наистина много е зле момчето. Вижте го с какви. Майка му има много малки сиси. Не знам на кой ще го турите, обаче спрете да носите на майките си белето. Наистина това не е нормално.
Не е нормално да ходите да ровите по шкафовете майката, докато спи и вие да се нахузвате в белето на майка си. Тук за точки, за некой лев. За некой дребен лев тук в ТикТок. Това не е нормално, момчета. Сега може ли така да се нагримира той, да си сложи тази очна линия, това червило и то сутиен? Ревна. Не мога просто. Това е дъното. Това е дъното. Пожелавам им да могат да си позволят един ден като моята Казабланка. За пръв път слагам, между другото. Миналата година си я купих. Но е малко по-плътна и се не намирам повод кога да я сложа. Сега днеска ми е малко по-хладно. Пуснал съм климатика. Баднаха ли го? Така. Това е защото обижда. Правилно са направили хората. TikTok се ме защитава мен. Аз съм тук топ хоста, с 600 човека гледаемост, не той. Кой се интересува от този пълшок? Никой. Нали виждате колко лесно му падна профилчето? И сега, ако направи нов профил, пак давайте така по този начин и пак ще му изчизне. Да. 100 по 100 човек, 100 пъти като го докладва, ти е чао. Той няма последователи сега в момента. Той не спря да говори само за такива теми. Показва ми газа, показва ми мои снимки. Нормално. Че заобида ли го такова? Браво. Помогнахме му. Да си знае друг път пинчера, много да не джавка. Малкият пудел да не джавка много. Аз му казах. И докато му търсех снимката, го чувам как той ви агитира. Агитираха вие да ме репортвате мен. Представяте ли си за какво? Че го показвам неговото му излагане. Той да се бадне, той бе като е носил на майка си сутиена. Защо мене да ме бамва, че той носи на майка си сутиена? Има ли логика? Обяснете ми. За мен няма логика мен да ме банва, че той носи на майка си бельото. И аз също за намеса на общността. Браво. Браво на всички. Да, котенце. Да, Ивче. Ма те са там само някакви лапета при него, бе. Може ли майката и той да едни същи дрехи да носят? Кажете, добре, възможно ли той и майка му да делят един гардероб и да си менкат дрехите като приятелки? За мен не е нормално това. Не знам вие как го считате, но за мен не е много нормално така. Честно.